Много ли дълго решавахте преди да кажете да, ще дойдем в Букурещ, за да се запознаем с колеги от Рома Версита с Румъния? Не особено дълго. Въпросът беше с личните планове. Лични планове или чисто организационно заради учение и тъй? Най-вече учение. Заради университета? Да. С какво ви изненадаха колегите от Румъния? Ами с топлото си отношение. Всички бяха много отворени, нямаше никакви предразсъдици, тия сега са аутентиката и си. Много мили. А вие очаквахте да има някакви предразсъдъци? Не, по принцип, когато отидеш в чужда страна, не че съм била в много чужди страни, дори в друг град да отидеш, пак някакси е странно, защото хората още. Или високомерие, защото са примерно от някаква по-малка страна. Днес се разхождахте в Букурещ с колеги от Рома Версита с Румъния. Какво ви направи впечатление? И за Букурещ и за тях самите? Да, ми ще се стори малко ретро, което много интересно. Ретро? Да. Самата архитектура сградите бяха огромни. Много красиво направени. Бяхте в парламента? Бяхме пред парламента, вътре не можехме да влезем, обаче и това беше много впечатляващо. И се впечатлихте много, нали? Да. Защото парламент. Така, на вас това пътуване лично нещо допринася ли? Изобщо тази обмяна на мнения, на познанства, за вас самите какво значи? Ами да, научихме много за другите хора, за тези, които се запознахме, какво предстои, какво ще да учат, да. Тяхното виждане. И е добре, когато споделиш някой, просто да ги обмени. Чувствате ли сега по-мотивирани, по-вдъхновени? Да. Мога да кажа чисто с ръка на сърцата. Виждам, че са ви грейнали очетата. Ами да, много сме. Въодушевени сме и сме щастливи. Много се радвам за това. Много ви благодаря.